Здравейте отново от нас, Цветан Радушев и Христо Минев. Прибираме се от обзор, където беше нашето месечно събитие. Всеки месец, последните петък, събота и неделя, ще се събираме с цел да научим хората на определени неща, с които се занимава компанията. Добре дошли са всички инвеститори, търговци, колеги, техните семейства, приятели. Имаше специални събирания за деца от петък до неделя. Днес е неделя, изкарахме в обзор. Предния месец бяхме в Стара Загора. Който има желание, нека да се свържа с някои от търговците, с които работи в компанията, да пише на лайв чата. Всеки е добре дошъл, но трябва предварително някой от колегите да го одобри. Знаеш го това нещо като правило? Да, това да. Разбира се. Да, т.е. може всеки да дойде, но трябва да се запише през колега, тъй като идеята е да могат да идват само наши приятели, познати клиенти или техни приятели, познати клиенти, без значение. Просто да идват хора, които познават компанията, да не идват случайни там, където ходим. Ти дойде вчера. Аз дойдох на втория ден. Всъщност не съм много ясно какво е станало първия ден, каква е била програмата. Идеята на тези срещи, както казах, е намерихме така дупка в програмата, тъй като идеята беше за хора, които имат семейства с деца или такива, които планират да имат деца. Имаше доста стабилна програма за деца като цяло и за хора, които искат да имат деца, но това, което забелязах, е, че част от екипа нямат деца или дойдоха без децата си и за тях беше една идея по-скучно, тъй като нямаше как да участват в самите развлекателни игри. Дали сме обратна връзка към фирмата, която го организира, и на следващото събитие ще има и специална програма, която е за Ергени, като мен и теб, които нямат половинки, пътуват сами, за да може да не ни е скучно и на нас. Това, което бяхме предвидили под програма, го изпълнихме изцяло. Днес имаше скъпане в морето. Вчера имаше скъпане в морето. Днес беше два пъти, тъй като сменяха часовника в събота срещу неделя и някои дойдоха за 7, други дойдоха по-скоро за 8 часа. Причината да правим ежемесечни събития е, че хората имат нужда да се срещат. Имат нужда да обменят опит, да комуникират един с друг. И сме решили, че така ще е по-забавно и ще смесим приятното с полезното. Имаше някакви конкретни въпроси, на които да ти отговоря. Колко човека се събрахме този път и каква част от тия хора бяха наши клиенти, приятели, партньори? Тъй като в обзор има само два хотела, събраха се повече хора, отколкото могат да се съберат в тези два хотела. Този основния, в който бяхме, го напълнихме в петък. Той беше с 19 стаи. Допълнителният хотел се оказа, че няма места вчера. Не знам там колко стаи имал. На ресторанта също нямаше места с нощи, не можаха всички да останат в него. Може би е имало над общо за трите дни са минали над 100 души. Мисля, че до година тези, които влизат в морето, ще бъдат над 100. Организационно много хора дойдоха, но не всички се престрашиха да влязат в студената вода, не всички участваха в груповите събития. Днес не всички останаха за разходката, имаше разходка по план, която трябваше да се проведе, но тъй като времето беше дъждовно сутринта, духаше доста вятър, разбрах, че тя отпада. После се оказа, че писаха в групата, че не отпада, така че не мога да кажа точно колко са били, но над 100 човека са минали за 3 дни, като със сигурност 50% бяха с деца. Имаше доста деца, особено в петък вечерта в ресторанта и пред ресторанта им беше пълно. Чисто организационно, какво сме подобрили от предните пъти? Имаше програма, ясна програма. Предните пъти, първият път беше събиране, което ние направихме за наша сметка само на екипа, като влязахме с нашия партньор Булгар Капитал в Стара Загора. Втория път повторихме Стара Загора, т.е. в момента сме март месец. Тоест, ние се започнахме от ноември и декември. Всъщност декември беше първо събиране. Декември и януари. Миналия месец беше в Стара Загора, вече бяхме поканили външни лица, които дойдоха за да се видим. Сега събирането март месец, което се проведе в момента, вече беше за дойдоха доста хора, които са така по-страни от компанията, но имат интерес да научат повече. А тия наши събирания ще се случват винаги в последните дни на месеца, в последния уикенд. Да, за сега така работим. Да се знае, че винаги петък, събота и неделя има събиране на Българска образователна кибернетика, отворено за всички. Имаше хора, които поканих, обаче нямаха възможност. Ние може би 2 седмици по-рано знаехме датата, мястото. Да, както сега месец по-рано знаем за следващия месец. И се оказа обаче, че тия 2 седмици за някои хора не бяха достатъчни да се организират пътуването. От тая гледна точка питам. Той път ще знаете кога е. Месец по-рано. Със сигурност, като те могат да питат своя консултант от компанията, могат да питат на лайв чата, ако нямат все още консултант и само ни гледат, могат да пишат и на твоя номер на Христо Минев. Ето тук номера на Христо Минев, може да пишат на Христо във Viber, за да им изпратиш съответна информация. Като пак казвам, трябва да те познават, трябва да са говорили с теб, тъй като идеята е да направим преживяването приятно, ако просто го съобщим и дойдат различни хора и те не познават идеологията на компанията, може да дойдат някакви хора, които да са разочаровани от събитието. Да. Външна компания го организира, която е партньорска с нас отново. Сега някой ще каже, сигурно взимат повече пари. Не, може да дойдете даже сутринта да дойдете и вечерта да се приберете.
не е нужно да оставате в компанията, т.е. да оставате вечерта на хотел, може да спите на съседния хотел, може и да не се лягате, всеки кой както иска да си го организира, но идеята на тази компания, външната, е всъщност, тъй като те в дългосрочен план ще подготвят едно обучение за деца, което по-скоро за родители и за деца, и идеята е да започнат да събират аудитория, която е подходяща, за да участва в обучението. Тоест, всичко е прозрачно, всеки идва по желание, ергените могат да идват на всяко събиране без деца, дори, дори хора, които нямат деца и нямат и желание да имат деца. Те също са добре дошли на събиранията, но тези, които идват с децата, след време, като се заформят повече хора, ние ще направим такова обучение за това човек как да се грижи за децата си по-добре. Не знам точно какъв ще бъде графика на обучението, нямам никаква представа и кога ще бъде, но това е мотивацията на тази фирма да ни помага, която е партньор с нас, да създаде продукт за деца. В момента опипват почвата, всеки месец има различни неща, не знам дали знаеш, другия месец ще има, аз ще бъда чучело и ще има обучение за деца, пак ще е насочено към как родителите да обучат своите деца на самозащита. Ще имаме специален гост лектор, който е на световно ниво, ще дойде да преподава как да защитим себе си и как да научим децата си да се защитават. Ти получи ли някаква обратна връзка от хората за това събиране? Според тебе бяха ли доволни хората, които сме поканили? Да, единственото, което забелязах, че липсва освен за ергените програма, забелязах, че наоколо нямаше забавления, т.е. тъй като сме избрали на място, където да е по-евтино и по-спокойно, в случая зимата отидахме на морето, да. Нямаше забавления, нямаше и места, това е нали, лошата обратна връзка, която получих, всичко друго беше супер, но на някои хора те бяха разочаровани, че не са предвидели идване, не са си запазили места, пристигат в обзори и няма къде да отседнат, това е което получих като негативна обратна връзка. Всичко останало беше позитивно. Родителите бяха ли доволни от игрите, които бяха организирани и лекцията, която беше организирана? Лично аз не участвах в игрите. Не мога да кажа със сигурност дали родителите са доволни, но щом някои хора, които тръгвайки си, така ми казаха, че с нетърпение очакват следващия месец, правя си извода, че били са доволни, щом от сега се записват за след месец. И аз получих този въпрос. Другия месец ще съберем ли пак? Да, това е така, защото тъй като аз съм влизал в ролята на родител известно време, няколко години бях в ролята на родител и съм забелязал, че има много варианти да отиде човек с детето някъде, но липсват места, където да им е приятно, да прекарат време заедно ефективно и да научат нещо заедно. Истината е, че отивайки някъде с детето, обикновено го оставяш на детски кът или просто стоите и си говорите, а децата се играят отстрани. Няма програма, няма предварителен план, няма график. Детето не е ангажирано с нищо, освен да хапне и да се разходи там да отиде на детския кът или да играе отстрани. Докато такива места, където да има предварително упомената програма, игри с децата, опознаване, научаване, нещо ново за детето, самото дете да е ангажирано с неща, които го развиват в дългосрочен план и да работят родителите с децата. В повечето случаи на родителите им е омръзнало да прекарват дълго време с децата си уикенда и като отидат някъде, те буквално казват, ох, е сега е момента да го оставя това дете тук да си играе, да кажем, на батут, а пък аз да седна от среща, да си почита вестник, да речем, или там, каквото правят книга или да си говорят просто или да се разходят. И когато има някаква организирана програма, която е под формата на забавни игри за деца и възрастни, тогава доста по-добре се възприема и отделно, че когато се срещат хора, които имат деца и са от различни краища на България, те имат възможност да обменят опит. Това е доста добра обратна връзка и за екипа. Ние виждаме нашите клиенти, които идват, кой какви интереси има. Те пък научават нещо повече за компания. Като цяло смятам, че това помага на самата компания да изгради връзка с своите клиенти, инвеститори и колеги. Мислиш ли, че това събиране, което направихме, си изпълни тази задача в... Да, в своят мини план, като тестово събитие, смятам, че нещата се получиха доста добре. И аз съм на същото мнение. Общо взето, ако някой има притеснение, да речем, какво ще стане, ако неговия консултант утре не работи в дадена компания, обаче види, че всъщност той не е незаменим. Там в тая организация има още куп други хора, които също са качествени и също могат да свършат тая работа и той няма да бъде зависим от един конкретен човек. А всъщност тая организация, знанието, което ние имаме в организацията и така или иначе той винаги ще има кой да му защити интереса. А ти как изкара, като ерген, който дойде на това събиране? На теб беше ли ти интересно? На мен беше интересно. Това се прави за забавленията, че нямаше някакви забавления наоколо, нямаше нещо извън сезон,
което да... Добре. Въпреки, че открихме шаха, билярда и пейките отвън. Да, и точно това ще да кажа, че реално се осигурих. Аз по-скоро имах нужда от спокойствие, отколкото от някакъв адреналин. Нали, адреналина се взехме сутринта с къпането в морето. Да, беше така приятна загравка за, за деня. Беше един бустър. И след това поиграхме билярд, поразграхме във фитнеса, лекичко. Мисля, че доста добре се прекарахме. Добре, благодаря ти за участието в това видео. Очаквайте следващото видео, което ще го запишем пак ето сега.